сега, моля. Добре. И сега лекичко да се подпра, за да ми снимаш. За да гледа. Имаш приятелки. Завърши, ако е нещо мокро. Идваш ми крака. Ще ги извърши, като се лиш ходи. Леко да ми се зареза бузата. Давай. Искам да пиеме хапчета и сега като се ядеш и да сложим капки, нещо ми подсмърчи. Боси крака, да, не виждам, обувай панталони. Ясна ли съм? Да. Оправи се сама, ако обичаш. Чорапи. Дебели чорапи на краката. За да ти... Да, после тя. Сега тези. Чорапи на краката. Сега ще ти дам сандвича да си изядеш със сокчето, после лекарство, окей? Да. А след това... След това ще видим. След това, като се наям, може ли да ям чипс? Ако си се изяла всичко, да. Click story.